Прислужницата е точно онзи филм, който гледаш с едно око в екрана и с друго в спомените си от книгата. Филмът е екранизация по романа на Фрида Макфадън и успя да предизвика доста реакции онлайн и общото мнение е горе-долу едно и също. Напрегнат е, гледа се на един дъх, но книжните фенове няма как да не започнат да сравняват. Аз го гледах с приятелка, която съвсем наскоро беше прочела книгата и преживяването беше още по-забавно. От онези коментари, които идват абсолютно на място. Мили беше с черни обувки в книгата. И изведнъж си казваш, аха, да, бях забравил това. Филмът постоянно те подсеща за детайли, които книгата е заковала много по-дълбоко. Като адаптация, филмът си върши работата. Има промени, има съкратени линии, има липсващи сцени, което е напълно нормално. 2 часа срещу цяла книга винаги е неравна битка. Въпреки това, историята остава ясна. Напрежението е на лице и усещането, че нещо не е наред, не те пуска. Актьорската игра е едно от най-коментираните неща и справо. Аманда представя Нина изключително силно като присъствие. Студена, контролираща, визуално много въздействаща. Но тук идва и голямото но. Липсва онази лудост, онази неконтролируема, плашеща енергия, която Нина носи в книгата. На екрана образът е по-обран, по-подреден, почти прекалено рационален. Точно това беше и основната тема на разговор след филма. Че всичко е направено добре, но ако си чел книгата, усещаш как нещо малко не достига. Не като грешка, а като липсващ слой. Въпреки това, Прислужницата е филм, който работи. Ако не си чел книгата, ще получиш напрегнат трилър с ясна история и с добри изпълнения. Ако си чел книгата, ще гледаш с усмивка, ще сравняваш, ще мрънкаш за детайли и после пак ще кажеш, че всъщност ти е харесало. И в крайна сметка, това е чарът на подобни екранизации. Те не заместват книгата, а я карат отново да оживее. Понякога с разлики, понякога с пропуски, но почти винаги с повод за разговор. А ти от кой отбор си този път? Книга или филм?